Практиката е най-добрият съдник за качествата на една генетика. Това беше доказано при поредица открити дни на фирма Рапул в Североизточна България. Земеделските производители се запознаха с утвърдени и нови хибриди рапица край салата, белица и лозенец. След това пълното портфолио от рапица и пшеница беше показано и на полето край варненското село Крумово. Каква е целта на откритите дни? Да покажем наживо нашите продукти. На полето вече пораснали, достигнали до фаза, както в случай изкласяване или рапицата готов шушулков пакет, за да покажем на стопаните първо как изглеждат нашите продукти, разликите между тях, най-характерното, за да може всеки да хареса нещо за себе си, но също така показваме технология на полето. Друго е, когато на полето нещата се видят, хората са практици и много добре окото им успява да хване разликите, могат да разговарят с стопанина, който е иззел опита. Земеделието е едно изключително приложно и практическо занимание. То не е само красиви думи. 12 хибрида рапица са заложени на опитните полета. Сред тях са както утвърдени конвенционални хибриди, така и новите предложения. 3 хибрида Clearfield рапица. Половината от рапицата в България е на фирма Рапул. Подчерта още Евелина Маринова. По думите и тази култура има още едно предимство, освен високата доходност. Няма друга култура като рапицата с такава дълбока коренова система, която структурира почвата. Това е най-важното предимство и затова е важно да я запазим в сеитбооборота си. Хибридът Висби отдавна се е превърнал в хит в селекцията на Рапул. Наричат го феномен, легенда, синоним на лесна жътва. Всичко се върти около Висби. Всичко друго се купува около Висби и заради Висби. Тъй като не може човек да купи само от една група на зрелост, човек трябва да купи различни малко по тип и по срок на зреене, и по срок на сеитба, хибриди рапица, за да може да му е по-планирано производството. Висби е неминуемо хита и в Европа, и в България. Който гледа Висби, трудно ще го замени. Значи Висби е добър и за богатия, големия земеделец и за по-дребния стопанин. Големия земеделец ще вложи много средства в Висби и ще извлече максимума от добива. Малкият стопанин ще вложи малко средства, но ще извлече достатъчно. Рохан е другият доказан в България рапичен хибрид. Сред новите предложения също има топ продукти. Шерпа е новото ни предложение и аз винаги казвам, който иска да има Висби и Рохан едновременно, взима шерпата, и като тя е съчетала на Висби и Рохан, които са най-търсени в България, съчетала така и като прилики външни, и като технологични характеристики. По думите на госпожа Маринова, портфолиото на Рапул предлага хибриди, които удовлетворяват исканията на всеки един земеделски производител. Акцентът е поставен и върху Clearfield рапицата. Династия е от друг тип селекция, Inspiration, изключително добивни. Те са за големи земеделци, за много вложения, имат почти неограничен таван на добив. И това, което е нашето показно, Clearfield хибриди рапица с много висок добивен потенциал. Еди Макс и Сънсет са Clearfield хибриди, доказали се на опитни полета. Новия е Veritas, който всъщност ние в нашото портфолио повечето хибриди са ранни и средно ранни. Veritas е малко по-късен, но това пък е добре за структурата в едно стопанство. Той е с по-едър хабитус, наистина малко по-друг тип селекция. Миналата година най-голям скок в продажбите имаше Ксенон и смятам, че тази година скокът му ще продължи. Един изключително високодобивен сорт, хибрид с много висока масленост. Това са фаворитите и на Германия, Шерпа и Ксенон. А вече в опитните полета имаме и други нови, които ще изпитваме още 1-2 години, преди да ги предложим на българския пазар. Рапицата на Рапул доказва потенциала си и в неблагоприятните за тази култура условия в Добруджа. Опитите край село Лозенец са били под въпрос дали да бъдат разорани през април. Земеделският производител Кирил Жендов решава да останат и той е убеден, че ще прибере сравнително добра реколта от 12-те хибрида. За разлика от други години, тая година беше по-мека зимата и на тая база оцеля част от рапицата. И с много грижи през пролетта, с много листни торови, много торени и пръскания, успяхме до някъде да я съживим и да я направим в едно прилично състояние. Още преди 13 години Кирил Жендов започва да сее от немската селекция. Аз от
рапиците на Рапул не съм се съмнявал и през всичките години съм ги сял. Но мисля, че е една от най-добрите селекции на немските фирми. Затова, че няма начин да се откаже от Рапул. Айдън Велиев от разградското село Острово залага вече седма година на рапицата на фирма Рапул, която заема 60% от площите му. Хибридите се променят, но основно сме на хибрида Визби и имаме малко шерпа. Преди това сме сели и хибрида Рохан. Самия факт, че продължавам да се, значи съм доволен, да. И продължавам да съм с нагласа да се тяхната селекция. Ванюша Генчева обработва 23 000 декара в община Сливо поле. Сега е заложила масови посеви и опитно поле с хибриди на Рапул. С портфолиото на Рапул работим от 10-на години. Всяка година 80% от рапицата е тяхна, от тяхното портфолио. Най-сме доволни от Рохан. Миналата година беше много сушава и при тези условия имахме 350 и няколко килограма точно от него, от другите сортове около 320-330. Житните сортове на Рапул са изключително перспективни за България, подчерта Евелина Маринова. През последните две години фирма Рапул става най-големият вносител на семена пшеница. Тритикале, ечемик и ръж. Житната селекция беше разгледана на полето край село Крумово. Тук има, например, 4 или 5 сорта са нови, които за първа година са. Те са на още 12 места в цялата страна. И ние ще видим дали това нещо изобщо е подходящо за България. Ще го сравним с другото, което вече се е наложило на пазара, а може да се окаже, че примерно за Добрич е подходящо, за Ямбол не е подходящо. Безспорният фаворит при пшениците на Рапул е Мулан, от който в Добруджа са добити през миналата година до 719 кг от декар. Мулан е наистина най-популярният сорт в България и най-продавания от нас. И това е най-продаваната пшеница, която не е българска в България. Това е изключително устойчив сорт, най-пластичният сорт, който се гледа от Дания до Италия, така казват колегите от Германия. Наистина е много уникален, а мой фаворит е Акратос, той е на същия селекционер, който е създал и Мулана. Просто Акратос е устойчив на болести, което пък допринася за една по-лека технология, отколкото при Мулана. Но и двата сорта накрая дават едни прекрасни икономически резултати. Не само като чист добив, говорим като икономически резултати. Мулана в 2011 година имахме от едно поле 798 кг среден добив. Миналата година, при сушевата година, 580 кг ни пусна Мулана. Сега се надяваме на много по-големи добиви. Посевите в момента са много добри. Имаше валежи тук последните две седмици. Мулана е късен сорт и това благоприятство още по-добре, защото в момента, нали, този дър за него беше много добър. И тази година изпробвахме Феликс, който се знае сред джуджето, сред пшениците. За сега посевите са много добри. Надяваме се така да пуснат и добри добиви. Ако пуснат добри добиви, ще заложим на него. Посещението на опитните полета в Североизточна България завърши с еднодневен семинар край морето в курорт Златни пясъци. Тук фермерите обмениха мнения и идеи и се запознаха подробно с техническите характеристики на селекцията от рапица и житни култури на Рапул.